парк, малко за успокоение. Вие позволявате ли си да излизате? Не. Поне... То сега и време. Госпожо, аз съм 20 само вкъщи. Мене ме шпионират, госпожо, шпионират ме. Кой те шпионира, бе, Антон? ЦРУ, ГДБО. Смърт за шпионите, смърт за шпионите. Ясно. Госпожо, аз от един месец съм излизал от нас. Тук съм само в двора. Еми в двора, хубаво, че имаш двора. Ако нямаш двора, Госпожо, мене ме преследва канибала от Бухово. и такъв ли има, бе, и такъв ли има? Къде го намери? Къде се запозна Ама с го него? убих. Бухаво. 9 мм на дядо ми, му пръснах кофата. Антона, какво стана с уредбата? Така как ги бъскам на цеса. Ага. Той Антон слуша чалга, знаете ли? То брутално